Готов. Кошки не щипли. Заку свали. Warning. Hostiles inbound on your position. Просто всякие. Ну, такой трасс играю, брат. Тут корину прийти. Я понимаю. Добре. Чао, это сау штиба. Отворен газ, брат. Ти отпуснеш и не знаеш какво става. Agent, I'm not sure exactly what to tell you to look for. But Chernenko will have been working somehow, even through this. So, notes, journals, anything like that, be on the lookout, okay? Okay, my gosh. Welcome, investigate. Your shade tech's picking up a lot of hardware. What the hell are the Russians doing with all that processing power? Under normal circumstances, probably spying. Now, odds are Chernenko's using all those processors to run some analytic models of the virus. Joros, can I also nice to level, right? Някой трябва да ходи долу на компютъра. Не с аз. Attention. Accessing network. Establishing uplink. We're pulling down his data. What is this, Doctor? It's mapped RNA files. I don't know for what, but it's Chernenko's genomic data by the truckload. Agent, I need that. I need all of it. Warning. Countermeasures detected. Establishing. Warning. Network privileges revoked. Where's it gone? Agent, the data stopped. We've been hacked. Agent, whatever did that to you was Shade Tech, which means there's someone in your vicinity using Shade Tech, which makes them our new target. Reacquire that tech and Chernenko's data with it, any way you see fit. Warning.
agent on your team is down. Requires assistance. Каква честитка му обсплатих. Стреля нещо. Браво, момци. Open the security door. Това е това security door. А, тук е. Къде е тревата? Assessing security system. Security protocols deactivated. Security doors unlocked. Се на трудното учета, ако знаете какво става. Намали да ги играеш на пети свят и ерин ти се. Дели ва какво става. Не знаеш как имаш хуйно да ядете с тебе. Да, ай край край. Дере. Продал. Парень. Бомба. Коре, коре. Ще го свалиш с малко. Браво. Ще е запълнят нещо там, бомбичка, пирата. На мен е много бързо не ги зарегаме. Всичките къде има, знаеш как ми са ти дойдва.
My mainframe alarm was tripped. I'm on my way in. No need, sir. The Russians locked up in some kind of safe room, but he can't hold out much longer. We have JTF on site, but it's nothing we can't handle. It's not JTF. I'm on my way. Horn it out. Знам, това исках да кажа, че поне с още 20 часа. Аз имам 82 часа игра. О, само 82 часа. Да. Аз много играх вече. Аз много разгървах, прибирам си от работа, уче пускам я вечерно време, какво става. Аре, готови сте, бомби всичко, това ни вас хвърляме. 1, 2, 3. Warning. Agent on your team is down. Requires assistance. My cover! Get it, took him up along the other. Good boy, good boy. Остин го натъкна и взех специалните патрони. Голяма работа си. Айде, тук подарък си има малко. Чай ли, какво е това? 130 първи левел, айде ме ръки, няма ли? Трябваше на Жоро да оставиш да оттрепе големи, на него да му отвори нещо. На не му ли отвори на него? Нищо не ти даваме. Ти още 7 остам, кой е 18? Няма нищо, то ти дава точки, пак ти отваря 7. Не, че цакът не ти дава пушки, няма нищо. Аз така и аз бях го играех, другите бяха много по-силни от мене. Ама от само точки на мен стана така левел. Can you make him hear me? Vitaly, it's Dr. Jessica Candle from New York. We spoke at Innsbruck after your talk. I know you, and you know my work. Vitaly, it's okay. We're here to help you. Can you open the door? 100% е така изглежда истинско това нещо. Защото тази игра е направена много в манкшата. That was a breaching charge. Move, agent. Просто изглежда е така. Наистина. Трябва ли се? Accessing security system. Alert. Intercepting transmission. This is Hornet Boss. I got Chernenko and I pulled his notes off the server before the JTF accessed them. We're ready to extract. Good. How about our friends? They're close. Permission to engage? Granted. Let's see what the second wave is made of. Second wave to beat him the first time. Няма нищо, ние без паш ходим там. Кой? Беби то отдава път. Чисто. Браво.
helicóptero. Helicóptero da história do jogo. Ти го Жоро да го трепи, не знаеш. Жоро ти си. А, той има още много. Дай, Жоро. Ара още малко жока. Постигува, Стреляй го, той кърви. Стреляй го. Той го свали се. Той ли той? А, така, виж това, какво даде, даде ли нещо? На тези код се даде? На мене ми даде пълнител, къде ми трябваше. Да. Жълт пълнител ми даде като на автомата. На мене ми даде два кредита, такия къде да си купувам после работи. Тук една пушка остави един мод. На мене си мисли. Той го трепа и на мене ми даде. Са точки даде ли ви, бе? Айде, Жорко, без диска 20 левел, какво ще кажеш? Бързо. Ма аз е таки, аз бях бе момчета, бе. Нещо, кой има раничка? Не, не. Ма аз се смена пак това, бе. Жоро, ти знаеш как да вземеш това за пулсиране, Феора? Защото моята такова стейшн за кръв е по-силна, развиваш ли? Кое е за пулсирането? Това къде е радара ли? Ми да бе, той да си се вземе. Това ще си играм с това бе. Защото е 20 левел, тази раница моята е друга, не е като неговата. Да. Hit the jackpot, agent. Got some footage of Bliss himself. Some kind of propaganda piece. Guy sure loves to hear his own voice. What an asshole. Check it out. Знаеш как да си го смениш, бе, Жоро? Ми, това като натиснеш L1, нали пускаш раница? Ми вземи с това за пулсирането най-отгоре където е. Радара е, радара, нали? Или какво имаш предвид пулсиране, бе? Ми най-отгоре това където е, нали, имаш раницата, след това имаш L1. Медикал, бе, от медикал най-отгоре, това вземи. Най-отгоре, ама на кое да го пусна, на маста? Сърцето, да, сърцето където е, сърцето. Да. Това избери. Това е радара, къде ги гледа и ги прави слаби. Да, готово е. Ти какво взевате? Каратешница играеш ти, Акоц? И бомбичките? Да. Да, аз играм с тях. Ми да, бе. Ето. Къде трябва да ходим? Exit. А чай, бе, той има много неща да се взима от тук, бе. Аз нищо не съм взел.
Или те са вътре в това? Да, е. Какво правим? Да ходим ли да ги намерим или? Си. Те са все бели заеки. Добро момчета. Чай сега да видим какво става. Ето тук има два... Две жълти такива тук, но да ги минем на бъжки. Ма... Джоруса, виж с две таки играе. Чай да смени това бе, коце. Кое са две таки? На него сено двете ми виж ел едно, сено най-топ скила му е пулсирането му е на него, разбираш ли? Да. И ел едно му е пак такова. Не мога да видиш да бе, коце на него как му е. Да бе, виждам бе, виждам, той трябва да не е каратешницата бе, бат. Не твоите, неговите, не. Абе. Каратешницата, добре. Да, окото където, да. Това правилно бе, той играе с картешница и играе. Та картешница... Не, знаеш... Чай малко, фраши, кака картешница е най-здрав. Та картешница бе, тя е. Защото, знаеш какво? Имаме, нали имаме радар. Като натиснеш радара, та картешница ги тако... Ги вижда. Но да, прави ги червени на нас, разбираш? Което няма смисъл да имаш тази картешница, защото имаш други... Като натиснеш радара, вече ги виждаме всичките, разбираш? Тази картешница... Само да си смена оръжието, че ми даде много яка пушка. Добре. Ти модове, знаеш ли как да си правиш? Сменяш... А, така. Знаеш какво? Има... Що не вземеш тази картешница за солвение? Тя е много силна. Ти ще ги пържиш, аз ще ги шокирам там. Другата е с шок. Може да направя такова. Или ти стреля с твоята, аз ще взема огнената. Да, аз ще взема огнената. Айде, улесни ме. Готов съм аз. Хайде го, той спръгвам. Какво е спокойно? Я ще това на много добър използване. Back in the day, they used to try and drive people out of their houses and neighborhoods they wanted to redevelop. They'd send in these good-for-nothing goon squads. Your friends at the LMB, they're doing the same thing. Some wiseacres called Javelin Squad. They're causing a ruckus. These people can't do something that sort of thing. Огън и лед. Какво фляво. Част ще запиш, ще става да тук пушки, мъжки, какво е да тук. Да специ. Шоколади. Шорка, къде си е рота? Ай. Сега. План за действие някой има ли?
Ма ние тук трябва да играем, еги тия къде са. Да. Ма ние трябва да се върнем назад. Абе виж сега, тук има някакъв друг. Нали ни дава сайт мишен за брат, като вървим и ни, ниш ни дава сайт мишен за леж. Добре, ама виж сега тук какво ни дава, 24 метра с едно на то всичките е такова, не гледаш ли? Чакай, къде е 24 метра? Да влезем не, там. Не, виж какво ти пише. А, да, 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 да. Добре, после ще се върнем. Добре, чай. Това са сайт мишени. Дай, стреляйте. Какво да ви кажа? Жоро, обаждай се. Там долу има бариера, виж. Да събера там нещо, шълти работи и се връщам. Няма ли нещо с тази? Чакай, ние объркахме, ние трябва долу да слезем, виж. Долу има много неща, къде трябва да се взимат, къде ги препахме. Багера. Чао, бомбино. Warning. Hostile forces approaching.
Warning. Improvised explosive device detected. Warning. An agent on your team requires aid immediately. Warning, hostile forces approaching. Warning, explosive device detected. Лекар пешки по нещо. А, то бе. Амония в камиона, Камиона има назад. Жоро, стреляй готово, да ти заведеш. Дай за един удар. Поли, лади. Аре, чаша, да ще ми стрелям. I'm glad I'm fighting. You're good, boss. Put it low. Wish I could shoot like you. Thanks for your help there. Тот само не качва ли ме вас? Кой е списал на моето ли? 152. Ма са всичките хай-енд трябва да са ти, бе. Те са, да. Еми са почва перформанс мод, такия мод, на къв мод и... Да, бе, дигам ги, бе. Вижте как са при мен, виж оня е при мен, с гранатомет има други, разбираш? И така и ми и ти си, бе, и аз съм на нас под друго ми е само, че с те.
Čači, na mene mi dali tako bundle. Dve žiletki mi dali. Dobro. Čaj je pisao. Slabo rad. Сега. Ай, там има един жълт. Инкаунтър. Тя ми там. То ли сте мчета? Той пани ни чува се, какво прави той? Сигурно свали слушалките, прави нещо. Кво иска ви ка? Кой е фана тази мисия? Да. На тебе раницата на тия пълна на път. А? Моята раница? Не. Сега ще така. Що искаш да ходим на това? Имам 42 айтема. Имам още 18 да взимам. Какво ходим е бейсов? Знаеш какво е бейсов решенията? Лайтхаус. После се върна. Джоро, ява Base Operations, виж какво мога да отваряш сега, нали имаш точки, какво мога ти даде апгрейди, развиеш. И продавай неща, къде не ти трябва, примерно, продавай ги. Да. Само че да знаеш, че ако ти даде играта нещо, примерно, ти ни не да го употребяваш, защото става втора ръка и по-малко точки после ти дава. Не, не, ако го, ако си го сложиш върху тебе, примерно, ако искаш все едно да пробваш тази пушка и не те кефи, разбираш, после цената ти става много малка. Това, че гледай хубаво какви все едно точки ще ти дава от пушката, не си я слага изобщо, разбираш, не трябва да продава. Ако не искаш да ги продаваш... Да, да. Ама понякога ти мога да разгубиш пушката и да само частите да ти останат, разбираш? С натискаш левия стик надолу и разгубяваш, правиш на части и след това дойдеш тук крафтинг стейшн. Бурата, обясни ли как ги правиш ти или не? Това е само за разгубяването, иначе знам как си правиш пушки там при това крафтинг. Да, трябва да имаш части се, но и като разгубяваш пушка, примерно, където не ти трябва, я правиш на части. How's it going? There will be a screening of cartoons for children ages 17 tomorrow morning at 09:30 a.m.
How's it going? Another satisfied customer. Hey, don't get yourself killed, you hear me? Yes, can you open this button? Can you open this again? Ако от сами, примерно, тия как знаеш къде модовете, откъде знаеш кои ги използваш и кои сено, примерно, не ти трябва ти да ги продам, примерно. Ми... Нали... бронежилетката има... Примерно, мога да слагаш до 3 мода, развиваш. Не, добре. 5 мода мога да слагаш, развиваш. Затова, че... Не всеки мод става на нея, разбираш. И то си ти пише, бе, то... Как ти го обясня? Модовете може да ги пазиш, защото на всяко... Примерно по-нисък левел мод става на висока раница, да речем, разбираш. Ама висок мод, примерно висок левел мод, не става на тази раница. Следно аз ги паза всичките, защото е трик, развиваш 50 на 50, може да изгубиш примерно мод, където после ще ти трябва на другата мисия. И така, примерно, ето аз сега на бронежилетката имам два мода, където ми стават. На маската имам един мод и той е зелен, напри сметка. Имам жълта маска с зелен мод, защото нямам друг мод. Не ми става, не съм намерил досадка в мод. На коленките имам два лилави мода. Да. Ти на ръкавиците, пускай ли те да имаш мод, защото моите ръкавици нямат мод. Пускам и бе, как? Значи аз все още не съм намерил такъв мод, значи. На ръкавиците ли бе? Да. На ръкавиците не мога да правиш мод. А, добре тогава, да. Еми. Това е, на раницата имам 3 мода. Два лилави и един жълт. Само че фатка развиваш, защото има някои модове, където не ти трябва. Макар че са силни, ама ти примерно не играеш с такива пушки. Примерно някой мод увеличава шотгана и увеличава автомата AK-47. И ти примерно го използваш, ама не играеш с такива оръжия. Не ти оказва никакво влияние, разбираш? Защото нямаш шотган и нямаш калашник. Трябва да цено да гледаш за кои оръжия става и за кои не става. Стратегия е малко, разбираш? If you hadn't brought Rhodes back, we'd be screwed. Got a piece here that's calling your name. Glad you're with us. Аре, готови ли сте? Разтоварихте ли тук? Какво трябва да разтоварвате? Е, също, също. Добре. Давай, аз се са си дигнах това. Радиус с 2 метра лучи. Добре. Аз тям във Firewall. Сейфхауса казва се Firewall. Аз тям там ще ви чакам, защото той е най-близо до мисията, където ще играем. You are now entering a safe area. Thank you.
Ей, Resident Evil филма ли излиза с Мила Йовович? Ай, много яко. Не знам, знаеш какво, защото играта излиза. Марти, кога излиза играта и сега филма пускат в февруари, 3 февруари по кината. Много як трейлер. Момчаро, готови ли сте? Да. Абе, ти знаеш какви са тия маняци от Ubisoft, момче. Тук са в момента в сейф хауса и срещу мен има голям постер за тази новата игра, For Honor, къде викингите, къде. Я колко се го виж, кавичката идея от Иса. Сега да ти Easter egg. Абе, да. Елате при мене, елате при мене малко. То сейф хаус. Коце, аз добрих да ти казвам, че аз бях в Гилфорд и ме това бе, и ме офиса. На Ubisoft. Отия момче горе, отварям вратата, асансьора, гледам Ubisoft. Те не викам, какво става, аз къде съм в Ubisoft. И къде си пие кафе, примерно, за тях се е на почивката, къде си взима. Кухня, момче. Така градена кухня, все едно къща им е, разбираш? Гледам ги така пичовете вътре, там бачкат, правят навсякъде Assassin's Creed фигури. Много яко, много яко офис. И викам на момичето на рецепцията, викам на мен ми се сбъдна мечтата. И тя вика, всички казват така. Да бе, виж е там, виж For Honor, виждеш ли отзад? Така. Ей, тя сега излиза другия месец. Кога ще излиза тази игра? Другия месец излиза, бе, брат. Те са февруари месец и кога излиза? Стига си? И тук виж, ти по-спир има. Ама аз сега го виждам това, не знам, че излиза така игра. Да. А тя яка пак така е онлайн, е? С приятели. Виж тук какво има? Starbucks. Starbucks поприха, бабичка ти. Е, тая игра For Honor за чест там. Как да го преведа? Чест. Да. Да. Да, рицари, къде е викинг, къде мога да си секъв. Тя не е ли излезнала, бас? Няма че излезнала. Не. Тя е Саша. Release date for Honor PS4. According to Ubisoft website's official website platform as PlayStation 4 system, Xbox One, PC release, February 14th, 2017, developer as Ubisoft Montreal. 14. Разбрали са, Жорка? 14 февруари. Да. За Свети Валентин, Трифон за Роза. Добре. Ай. Играш с техи, дигаш бързо лево. Но ние с него една седмица се мъчихме. Коледа, нова година, минахме на PlayStation. Двамата с него комбина. Всеки ден.
United Nations. And since nobody's going to pass any sternly worded resolutions to get them out, it's up to us. We've got ears on their comms and eyes on the compound, and it's clear this is where Colonel Bliss wants... Cool. We take out Bliss, we chop the head off the snake. We take out that site, and they got nowhere to run. Captain Benitez's troops will mount an assault on a key LMB position. That should distract them enough for you to breach their perimeter and shut down their auto turrets from the inside. Once that's done, we can launch the main assault. Trap Bliss like a rat. Так си не си викате, вика пашаховете, нощно време. Кой искаш? What is with those LMB people? Now they're acting like this is some kind of high crime area, stealing supplies as soon as they hit the ground. Well, that's not happening in my neighborhood. Not if you have anything to say about it. Warning. You are now leaving the safe area. Warning. Agent on your team is down. Requires assistance. На фаст травел ли сега ще вървим? Айде, къде там си? Там е друг нинджа ли това беше? Ти на коя напива? Дженерал, аз съм викам. Да, да, ама... Да, ама виж, да, ни така, бе. Supply drop turtle bay medical supplies. Се на сайд мишън, на 50 метра, да, хвам да я направим. Хвърли ги яко, как викат, а? Тикат. А ти нали имаш другата? Warning. Supply is taking fire. Е, трябва да ходим при, при това, бе. Горе на втори етаж трябва да скачим. Бързо, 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 бързо. Тук през камиона има бункер. Аре сега другите долу. Долу, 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 долу. Styles.
Pa gore. Da. Gore, na terasu. Bravo. Grimnica. Pa! Incoming hostiles. Kako fakti legite. Tebe, ja sam znao da se... Que morto. Bravo. Ima ošte vidi, ošte 6 čoveka idu. Like I said, this is a nice neighborhood. Никой не ги сканира, що не ги сканирате, вичете? Да, но не мога ги видим, нали имате сканер? Не ги използваш. Е, тук като се ми спреварвам. Ай, досаха му да излизам, до мен е дойде ония каратешница пусна. Е, спасих ти живота да е там, бе. И аз го пърлих. Това боса, силни. Ма те излезе нещо тука, нека излезнаха момче от тука. Да. Да, идвам те отзад от сградата, тръръръ, та поня при мен, ей. Да, бе, чак така бърза. Да, бе, момче, бърза така, прикрива се пред мене, туф. Е, ка, мама ти да е. Аз тук на подбърка си. Абе, там, знаеш 300 лева, дадах зоната с други хора ли се тръпиш ли с такива от играта? Различно, бе, и от играта има... Да. Абе, има други, нали има, трябва да изпращаме там за вируса лекарството, че? Стреляш с то там пистолет, къде е? За... как се каже? SOS ли там, къв го вода в този пистолет? С ракета, където е оранжен има. Да, стихте да, ли с къв? Как да. Си кажеш този пистолет, път? Къде го знам? SOS е еба ли му майката ми? Да, бе, така се нарича. Как ти да идва хеликоптера, нали, закача кука така на земята. И да. Има време там, таймер има. Да. За колко време трябва да го направим. Extraction, да. И... идват, примерно, други закачат, идват други, не, отият да режат движението и почват стрелят терористи. Има и друга мисия, ама ти казва се Роук, мога да избереш, да си Роук сено, да оцелееш там за 10 минути или 5 минути сено. Ама ако те, който трепеш ти, им взимаш всички оръдия, всички работи им взимаш. Ама те, ако те трепат, те ти взимат твоите работи. Да, бе, на мен така ми става много пит. Не има други, знаеш какво правят? Как излезеш от вратата пред тебе направо? Бутировка е така, как не си да. Да, бе, момче, чакат те и такива. Взимат ти пушките. Да, бе, гърниш не само пушките, откачам аз тук, като не мога да ги трепа да ги правя. Но те са 5 души, момче, 6 души, бутко 16 души. И те са цап. Да, да.
Да. Ай, тъмъж, ще стигнем до тоя левел, бе. Горе имаш интересни, който се не знаеш. Те са твои. Единия кърви. Гледам, изправен. Това е много, много силен снайпер. Много силен снайпер. Не го бил. Да. Казах ти горе от спа. Пускайте чанти там, ще лети, какво имате. Там става горе с снайпера Жоро Пайсо, там, а така седи в джипа. Ще ерба майката си, не аз се видях. Ще е една тима, ти да е в който си и който. Чакай ти лепи на граната, лимонница ти ерба. Лимонница, ага, бягаш малко ти ерба. Къде е тя, мода номер? А е тук. Аза, това е. There's access to the tunnels beneath the UN close by. Once in the tunnels, you'll find the breach site 200 yards north. Leave the JTF squad and go. Ай. Ма яко е в дарк зоната, бе? Давай, давай, ма аз не искам да ходя, искам стана силен от както те е това от тим. Ма всички как станаме, бе, 4 човека, защото играта 4 човека само пуска на отбор. Тя е новата, ще е така, Wildlands, тя ще е така, бъде 4 човека, таван. Аз мисля, че ще е 5-6. Тук картешниците, момчета. Какви картешници? Къде отивахте вие? Изследваме мисията, бе. Долу пъти сте убили. Да, бе. Трябва да го изчакаме, че тук, тук ще натрепят. Аз долу вахт. Той е долу. Трябва да го дигнем. Ама си бъргах това, бе, където има. Не ли лоши при тебе? Абе, аз ми на другата стена. Внимай са от ръсешници, ма кой си? Да, бе. Ема аз мислих, че се... Чабо ти да ми си, са на ново няма нищо. Ало, защото играх место. Няма, те са от двете страни, Жоро. Бегай, бегай, бегай. Не да бегам, бегай, вик. Как да ме дигне сот? Няма 8 секунди и ми умирам. Саши ви даде тук от мен. Тия картешници... Да, тия картешници трябва да има жица. Следвай жицата. И трябва да ходиш ма да... Ма не, да, тя да, не е мисията там, бате. Тя мисията не е там, изобщо. Да бе, знам, ама по принцип тия картешници как се изключват, има кабели. Да бе, знам бе, знам. Сега виж, то остана горе, то остана горе. Дай направо, предавай се, Жоро, предавай се, играта ще даде при нас. Чай го изчакаме. Добре, сега ще даде при нас. Да. Коцани, дай бе. Чаш, кой е там пред джипа? Чак, защото моята картешница е по-така. Няма голям радиус. Право бият сме любов им правим. Отикът.
Tako, rokovolno. Nesme mnogo silni momčeta. Silni ste, čaj da vidite poslije te koliko silni stali. Fajn, ništa vam će igrat, da znaš ošto koliko ima zutvarja. Target location reached. Deploy explosives. 15 put ima je tka vruni da puska kod se, znaš kako skr? Puska je tkija primjerno, kada je tija decliner, puska je tkija s paski samo. Pa ще видите, ще видите. Е, сега Жоро да стане той така гледа, че да не е надави по малко да се стане. Е, това беше яко, аз не знаех, че това е експлозив. Warning. Hostiles inbound on your position. Ай. Жоро, Жоро. Аз не стрелям, те умират ми чето, аз не ги стрелям, те падат. Защото има такова е... Първът. Да, върху отпада бомбите къде. Да, да, първът е гадна бомба. Са коц като влезеш в обсега от това. Да. От моята раница, виждеш как ти подпише имун? Да, да, се да, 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 да. Тук е много трудно са стана, чека. Аз дигам Жоро, който стреля, че покрива, вътре, това и там. Бега, Жоро, бега, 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 бега! Стреляй газовите в тюк. Това е тия да бъде на тази. Огън уча, огън, огън. Пауди, огън. Тия специалните патрони, огнените патрони, стихте ли си? Видяхте ли дорагата към огъня? Чао, бомбина! Видяхте ли към мене крест? Добре. Ами това е. Се видяте там койно. We need those turrets turned around and the main gate open now. Now come the guys, just try one. Аз трябва да ходя по-близо до тях, за да мога да пусна това. Огненска техника. Чето аз не знам къде са, бе, вие що не ги сканирате, бе?
neki kazni, ja ne koliko su, koliko ima skoro za koliko. Pa što igrate dvama teščanci, igrate, ko pravite je? Snaperistima tamo. Ko se bi trebao?